какво и как конкурира конкуренцията, какво инвестирате? Не само. И колко. Защото ние знаем ценовите нива. Може да определим обема на инвестираните пари. Така че тази услуга има бъдеще и ако някой ми говори глупости, просто да си мисли, че не е така. Колкото повече знаем за конкуренцията, толкова по-бързо можем да я надхитрим и да я надмислим. Това е целта на Кирил Марков. Да надмисли конкуренцията, а не да я надхарчи. За да я надмисли, ние трябва да знаем тя какво мисли и какво прави. Нали? За да можем да я надмислим. Така че това е една изключителна... Едно време се наричаше медиа мониторинг. Сега вече много чуждици влезаха и се нарича клипинг. Това е същия смисъл.